Виждаш какво се случва в екрана? Е, не баш. А, е, там си супер. Въпросът е, закривам ли пералнята? А? Закривам ли пералнята? Е, аз да нямам урлов поглед. Добре, дай малко на там. На там? А дева ми вика, мръдни на там. Надясно. Така не би трябвало да я закриваме. За какво дойдохме, бе? Ми за лавандулово поле. Адела ме преба. Вика, да, пътуваме до Пловдив 160 км, за да стигнем до лавандулов свят или как се нарича това нещо? Да, точно така. И те, къде сме? Ами може би не трябва да се идва септември месец. Днеска правим начи лавандулови снимки без лавандула. Ти понеси ли лав? Лавандула ли бе да го опишеш това? Предполагам също е добре да се отбележи, ако сте решили да идвате да ползвате лавандуловия креват. Е добре да си вземете матрак, защото... Защото малко ще ги изръмбит, никъде не го пише това май. Или поне аз не съм бил достатъчно запознат като идвахме. Това дет ми показа Адела беше някакво такова райско място. Утопия направо лавандулова, обаче е града. Поне е здраво от към конструкция. Пералнята ми харесва, като си мисля за нея да ползваме книгата. Мога да седна отгоре и да чета книжка. Може да ги сложим тия цветя. Е така. Да. На тебе. Добре. Може да я пуснеш до тебе. Да я държиш все едно. А, е така, да. Да. Я в другата посока. Много е странно, защото пералнята е наклонена на една страна, така ще ти го кажа. И тук трябва да си избереш дали да те равнявам по хоризонта на пералнята или по хоризонта отзад. И в момента всички снимки са е така малко се носи ти, обаче хоризонта е прав, което за мен поне е по-адекват. Не знам как ми харесва повече и мисля отзад да ми е равен хоризонта, че го предпочитам да жертвам пералнята вместо обстановката. Една към мен, ако можеш да погледнеш, да. Е така, както си я хванала, да. Една с ръката през. Супер. Само секунда. Едно, две. Стой. Да, така с хоризонта прав, какво ми харесва. Много ми харесва. Нали? Да. Ако искаш да направим една дет, прави абсолютно всеки как вървиш. Ами да, айде. Просто през него колкото да имаме, като това, което си представяме тук, да хванеш вече моментната камера, за да има някакъв акцент. И след това ще направим още една, която ще се едно снимаш ти към мен, обаче с винтидж камерата. Супер изтъркан кадър и всичко, обаче някои неща просто работят. Супер. Фотограф снима да друг фотограф. Тип снимки. Това е девче, ако почнеш да снимаш, ще ти е профилната снимка за LinkedIn. Да. Не, уния смешите да прихва. Една, която да я държиш камерата само с едната ръка, а лявата да ти... А, е това е. Навътре. Супер. Още малко. Е, това е. Друго си е с автофокуса, прекалено е лесно. Добре. Да, с левия крак се едно си напред, а с десния камерата... А, е това е. Е, това е. Супер. Дръж така. Да, да, да. Сега светлината като по поръчка стана толкова остра, че да избичи контраста на макс и да не се вижда абсолютно нищо, ептем. Има някакъв чар обаче в това да е накриво пералнята. Все едно е изтормозено от ползване.
Да, е това ни е. Е, това е яко, вече много. Трябва да ги дръпнеш малко, че ти застъпват брадичката обаче. Много малко. Добре, да ги пуснеш лявата ръка надолу пак. И дясната да си я сложиш едно през тебе. Е така, тук. Една към мене. Мисля това да е за днес. Супер яко, ами да. Харесвайте ги тия видеа, следвайте ги тия канали, бийте ги тия камбани. Споделяйте ги тия видеа. Слагаме му финиш, чакайте.